Има много първи пъти, аз се натискам с това момче и той само ги вижда и аз защото има на такова схващане, че ако няма пенетрация, това не се брои, нали? Това не е да, то аз не го броя. Не е нещо приятно, просто се случва колкото да се случи. Нямам никаква идея, но поне и тя нямаше представа. Трябва да се сложим границите предварително, за да не се стига до тия конфузни ситуации. Днес искам да си говорим за този толкова страшен първи път. Защото мисля, че е една от най-обсъжданите теми, може би най-страшните, както казах. И затова мисля, че трябва да обърнем повече внимание на това. Да, и всъщност много често, когато говорим за първия път, ние имаме предвид първия път, когато се е случила пенетрация, нали? Да. А всъщност първият път може да толкова много неща. Първата целувка. Първият път, когато има някаква стимулация, примерно клиторна стимулация, която не е включила пенетрация. Първият път, когато има някакво натискане, първият път, когато има докосване. Дори първи път, когато сме гледали порно. Първата мастурбация. Да. Първото отиване на среща, дори... Така, вълнуващо. И дори първата фантазия също. Да, има много първи пъти и обикновено, като кажем първи пъти, винаги си мислим... Също за секс. Да. Който не е така. В смисъл... Но да, реално, може би аз от тези първи неща, може би си спомням само първия секс. От другите неща, примерно не съм обърнал толкова внимание, не съм ли толкова, може би, важни тогава. Но пък са, нали, така наистина важни неща от живота, които и те се случват за първи път. Да, ти сега както го казваш това и аз като се замисля, аз не си спомням, може би първа целувка или първа среща, първи такива неща. Първата целувка, защото най-често се случва, нали, така смисъл всички сме имали така, да се каже, детска любов. И то не е такава любов, ти не разбираш какво е любов тогава и ти е някакво такова детско, нали, наивно. Да, обаче да, така е, но когато говорим, нали, вече за малко как да кажа, вече може би първо целувка с език или вече първо такова натискане до късни доби, така да се каже, както мене баща ми веднъж ме е хващал всъщност на морето. На морето натискане с момче, да. За първ път се натисках с момче и то беше, не знам, някъде късно, вече 12-1 часа е било и съм била на море с нашите още тогава, може би последното ми море с нашите. И явно са ме търсили. Баща ми вече супер се беше изнервил. И само го виждам как завива песен, за да ти нагъл. Аз се натискам с това момче и той само ги вижда и аз... Беше доста конфузно. Това ми беше първо. Сресна ли се много смисъл? Имаше ли някакви последствия? Сресна се, да. Последствия, смисъл имаше по-скоро последствия от към това, като се забавяш и като те няма, бъди се кажи, защото се стеснява. Да. Това, че съм била с момче, че такова, не, по-скоро не. Аз не знам, не помня даже на колко години съм била, но да. Да. А помниш ли си ти кажеш, че си спомняш, но искаш ли повече да обясниш за твоя първи път, нали, говорим за секс? За пенетрация? Да. Да, защото според мен е хубаво да уточним, че когато говорим за първи път и казваме секс, има първи път пенетрация, защото не е задължително секса да е пенетрация, когато говорим за каквото и да било. Секс е това, което вие смятате, че е секс. Тоест, това може да е само клиторна стимулация. Това не значи, че това не се брои. Защото има на такова схващане, че ако няма пенетрация, това не се брои, нали? Това не е секс. Да, то аз не го броя. Това си е до тебе вече. Това си е ти да си за тебе какво всъщност е секса и за тебе какво се брои и какво не се брои. Няма такива талони изхващания, нали, които са това е секс, това не е секс. Да. Много е субективно и ние сами си решаваме също. Да, ясно. Да, което е много свързано и с границите, и с комуникацията и така нататък, за което ще поговорим после, но да, за мен е пенетрацията първата. Не беше от най-хубавите. Беше на парти в баня, правихме опити някакви, не ми се получи, двамата бяхме пили, изобщо не беше готово. Имам чувство, че първият път, нали, за пенетрация, когато говорим, просто, нали, не е нещо приятно, просто се случва колкото да се случи, да знаеш, че е случило и втория път и, нали, след това вече е все по-добре. Има това, да, малко така дай да отметнем, че да можем да правим после секс някакси. Да, има нали, да си знаеш, аз вече съм го правил това и след това, нали, мога да се наслаждавам един вид. Да, това ли беше всъщност и твоята? Да, смисъл някаква е така, аз преди това се преценях супер много и с маската тя беше някой един по-голям от мене и съответно имаше опит. И, нали, там правихме, нали, секс и след това аз, нали, не че съм имал някакви очаквания, но си мислих, нали, сигурно това ще е най-якото чувство на света. Но пък, нали, се случи и не беше, нали, кой знае какво.
но пък следващите пъти, нали, след това вече като знаеш какво се случва, имаш опит и така нататък, една идея по-готино. Да, защото малко се отпускаш повече, малко и знаеш какво да очакваш вече, защото първи път, нали... Не знаеш какво да правиш, защото първият път е, нали, много често такова някакво конфузна ситуация, в която, нали, не си сигурен точно какво следва в момента, дали бързаш или дали по-бавно правиш нещата и, нали, да. Да, за което всъщност е доста важна комуникацията, както казахме. В смисъл, много е важно да ги изговорите нещата, да имате представа какво се случва, да забавите темпото също. Ако трябва, да. Да, защото на мен е всъщност втория ми първи път, така да се каже. А всъщност беше много по-пълноценен. В смисъл, беше много по-бавен, много повече се слушахме, изчаквахме да видим какви са ни реакциите и беше много по-приятно. Така че това е супер важно по принцип, комуникацията. Но още най-много за първия път просто е супер важно. На мен всъщност първия път с момиче ми беше доста по-късно и тогава изобщо нямах представа какво да правя. Бях такава, нямам никаква идея, но поне и тя нямаше представа, така че... поне е било от две страни. Да, всъщност тогава също имаше много комуникация и беше доста забавно, защото ние двете се смяхме и двете се чудихме, чакай сега това как се прави, какво се случва. И беше много пълноценно, може би, от предишните ми първи пъти. Но вече се бях научила. То явно имало някаква емоция, нали, тогава между вас, защото и двете, нали, не сте знали какво правите и ви е било забавно. Да, имаше много смях, много непринуденост, беше много приятно. Да, и много обсъждане на граници, което винаги го препоръчвам. Да, трябва много, в смисъл, трябва да сложим границите предварително, за да не се стига до тия конфузни ситуации. Да, точно така. От тази връзка всъщност се сещам и за това, че тази болка и това кървене, което очакваме да ги в първия път, което всъщност не е така. Защото аз знам, че много мъже се ги притеснява дали първи път боли, нали, дали има кръв и така нататък, защото това са въпроси, които, нали, съществуват и са важни неща, но пък няма някаква яснота точно. Няма яснота. Ами не говорим за това достатъчно, но всъщност цялата идея за тази девственост и така нататък е малко такъв социална конструкция. Това не е всъщност биологически точно така. Значи ние си представяме, че химена е горе-долу кръгче, което покрива входа на вагината, което не е така. Има, при някои хора може да е така, но много често, примерно, това е само част, всъщност тази ципа покрива само част от вагината, може въобще да я няма, може да е много малка, може да е настрани. В смисъл, никой не е казал, че това е някаква такава ципичка, която покрива входа и че винаги, нали, се пука. Да, т.е. има случаи, в които това не е така. Да, има много случаи, когато това не е така, просто тази ципа може да се скъса или разкъса от всякакви други неща. Може да се разкъса от тампон, може да се разкъса от, примерно, ако прави... Може от спорта, нали, защото има направата, която е тренирала и при нея не е имало, нали, кръв, нали, първия път. Да, това е супер добър пример, да. Понеже е възможно тя от самите тренировки преди това да е разкъсала тази ципа. Така че тази концепция, нали, че винаги ще боли и ще кърви, не е много... Не е на 100% така. Да, не е на 100%. Има, разбира се, такъв вариант, възможно е, но не е задължително. И аз също много препоръчвам да се използва лубрикант в такива случаи, защото много голяма част от болката всъщност при първия път е, защото няма и достатъчно увлажняване. Притеснени сме. Нали, може би бързаме, за да се случат нещата, няма търпение. Да, и от това, нали, вече има повече триене и оттам и повече болка. Така че използвайте лубрикантите за супер. Lifesaver. Нали? Всъщност е важно, когато... Не е важно, но е хубаво. Когато правите анален секс, всъщност да опитате силиконов лубрикант. Силиконовите лубриканти са малко по... консистенцията им е малко по... как да кажа, мазничка и въобще не се, опитай колко искаш, не знам, и въобще не изсушава толкова бързо. Значи тези, които са водните лубриканти, ще се изсушат много по-бързо при анален секс, а пък при анален секс няма такава естествено увлажняване, както при вагиналния секс. Тоест не трябва ви екстра лубрикация. И за това си е хубаво да подходите към аналния секс внимателно, да не е такова, само да пробвам. Защото така, по-скоро... То може пак да се стигне до някаква така ситуация, която не искаме, защото ако движенията са по-резки такива, затова трябва пак, нали, предварително да си поговорим и да... Да, не дайте да пробвате анален секс просто... Колкото, без прибързани движения. Да, първо без прибързани движения и второ без да сте говорени. Не е така да изведнъж да решите, нали, айде сега правим секс сам, айде какво да. Защото подгответе се малко, поговорете малко, използвайте правилния лубрикант.
бавно, пак казвам, подходете бавно към нещата, постепенно, дори може първо с пръсти да започнете, после вече, когато се чувствате готови с пенис, не дейте просто да, айде, бум, това е положение, защото това наистина може да е много полезно. И после може с годините да искате да правите баканален секс. Да ви стане такова, като лош спомен и след това да не искате да правите. Така мини травмичка. Да. Добре, други първи пъти, за които могат да се сетят, всъщност мастурбацията. Мастурбация, да. Да. То ми ще се случва още, поне при мен така се случи, когато започнах да гледам порно. Когато навлизах в тинейджерските си години, тогава реално, като почнах да гледам порно, почнах и да мастурбирам. Окей, добре, при мен беше малко по-различно. Аз много дълго време мастурбирах всъщност само на въображение. Аз дори не знаех. Точно това идва от липсата на разговор, липсата на комуникация, липсата на сексуално образование. Аз много време не знаех, че всъщност повечето хора мастурбират чрез докосване. Аз си мисля, че всички си мастурбират на въображение. Аз години, може би 10 години съм мастурбирала само на въображение. И беше супер. Беше ми жестоко. Самия оргазъм е различен, защото все пак няма докосване и има просто свиване и разпускане на пелвиса и на мускулите на пелвиса, така че е малко по-различно като усещане, но си стигаш до оргазъм, просто усещането е малко по-различно. Аз даже като съм мастурбирал, съм си купувал лубрикант. Супер! И вече след примерно 2-3 години нещо такова, аз вече се бях изнесъл от нас и нещо майка ми, докато чисти и предрежда някакви стари дрехи, нещо такова, беше намерила лубрикант и аз се прибирам да ги видя. И майка ми, баща ми, какво е това? Еднакво такова ми се подиграват се едно и намерихме ти това. И беше много такова. Не е моето. Не, то така си беше. Не е моето. Ама хваща ли сте някога по време на мастурбация? Било близо да ме хванат, но не се е случвало. Да. Чувал съм ги точно преди да отворят вратата или нещо такова. И какво правиш как? Някакво... Не знам, просто като ги чувам изведнъж и просто спирам всичко и... Да, добре, уча. Да. Добре съм си. Мене не са ме хващали по време на мастурбация, но все пак аз, като мастурбирах по този начин, можех тайничко да си мастурбирам и даже съм мастурбирала, като съм на екскурзия или нещо такова и съм в стая с някой, просто понеже няма никакво докосване и можех навсякъде да го правя, така че нямаше опасност. Така да те хванат. Да. Но да, първата мастурбация, както ти казваш, това е супер, че използваш лубрикант. Това е много важно, защото повечето хора не се сещат на това. То аз не знаех, последствие разбрах от друг приятел и така. Супер е, да, лубриканта за мастурбация също е супер и за клиторна, и за вагинална стимулация, и за пенис. Супер си е, да. Сещам се с друга тема, за която сме говорили, оралната любов. Първия път, при мен беше рано, когато беше първата пенетрация, защото то нещата стават, последователно. Първа целувка, натискане, след това орална любов и най-накрая пенетрация. Поне при мен така беше. Така в един и същи... така беше. Добре. Така планирам. Да. Добре, окей. Добре, как беше? Даже ми хареса тогава, първият път ми хареса оралната любов повече, отколкото самата пенетрация. Супер! Да, и след това ми се е случило, да се стига само до орална любов без пенетрация, което е супер. Да, това е също често, според мен, малко е като концепция, която също е малко мит, че всъщност когато има орална любов, винаги трябва да има пенетрация. Не е задължително. Да, абсолютно достатъчно е да има само орална любов. Също, което се сещам, когато пак говорим за първи пъти за орална любов, сещам, че всъщност използването на лубрикант дори при оралната любов е много подценявано, защото може да е супер. Това съм го пробвал. Супер, пак силиконов. Силиконови е супер, защото няма вкус, няма мирис и дори може да се ползва под душа и просто много удобен точно за орална. Да. Така че добра идея при всички случаи. Аз моята първа, не знам, то пак получаване или даване. Получаването не ми беше супер. Аз и до сега не съм най-големия фен на получаване, честно казано, на орална любов, ама нямам кой знае какви спомени. Което всъщност ме подсеща и така, като си говорим за такива протекции, ме подсеща и за първите пъти, когато имаме LGBTI секс, queer секс. Преди споменах, има първи секс и така нататък и ме подсеща за това. И там също има неща, които по принцип не говорим толкова много за тях, но ето това, което примерно го казах за оралната любов. Е важно да се знае. Второ, другото е, че
Няма нужда да очакваме и там пенетрация, понеже... Да, много пъти, примерно, ако е при две жени, секса и така нататък, хората се чуят добре, се чуят с пенетрация, как се случва пенетрацията. Не е задължително, пак казвам, клитора е много по-чувствителен. Има много повече нервни окончания, отколкото вагиналния отвор. Така че това е напълно достатъчно за някой да стигне до оргазъм и да се бои за секс. Също така, важно е да отбележим, че всички тези правила, които имат значение при хетеросекса, така има и значение при LGBTQ секса. Да, абсолютно. Всички тези правила са напълно приложими и са важни. Дори това, което говорим за аналния секс, също е важен, при две момчета. Веднага ми изкача това, трябва ли да си направя клизма преди анален секс, тъй като го получавам много като въпроси, особено в контекста на queer секс. Не. Отговор е не. Не е задължително, така ли? Не е задължително, в смисъл въпрос е на лична преференция. Не е нещо, което задължително трябва да се направи, за да не се случат някакви инциденти. За да не се случи инцидент, е достатъчно просто да не се храните ужасно. То пак мисля, до усет на човека, той сам трябва да се почувства дали е окей, в момента да се случи. Да, точно това е. Ето пак стигаме до комуникация, това да си кажеш дали си окей в момента или не и така нататък. Да видиш как се чувстваш, дали ти е подходящо в момента точно това да правиш и така нататък. Което ми напомня, че всъщност точно това е може би ценното за първите пъти. Че когато се стигне до нещо такова, проверете винаги със себе си, вие дали сте готови, вие дали се чувствате... Да, защото ми се е случило един от първите пъти в началото, като почнах да правя секс, повече мислих за другия, отколкото за себе си. Да, за чуждото удоволствие. Да. И това малко така да се представя добре. Да не се изложиш, което не трябва да е много така. В смисъл трябва да уважаваш себе си. Да, секса трябва да има една такава здравословна доза егоизъм. В смисъл, искам си собственото удоволствие, ще дам удоволствие, обаче искам и моето. Защото иначе се получава едно такова, аз малко така грижа се за тебе, но не за себе си и не мога въобще да се възбуда по този начин. Често пъти. Така че имайте предвид собственото си удоволствие, това е важно. Мисля, че обхванахме много добре тази тема, но и не само, защото има още много важни неща, за които ще говорим, така че следете канала.